Вашият покрив е съществена част от дома ви. Когато покривът започне да пропуска влага и течове, цялата сграда е изложена на риск. Петров Билдинг 9.4 дава гаранция за здрав и надежден покрив. Ние предлагаме професионални услуги за ремонт на покриви, без авансово заплащане. Нашите опитни специалисти ще оценят състоянието на вашия покрив и ще ви предложат най-доброто решение. Имате нужда от нов покрив? Петров Билдинг 9.4 да нови конструкции с внимание към всеки детайл и използваме най-качествени материали. Изграждаме едноскатни, двускатни и многоскатни покриви на къщи и вили. Имате теч и мухъл? Хидроизолацията е ключова за дълготрайността на вашия покрив. Специалистите на Петров Билдинг 9.4 използват най-съвременните технологии и материали, за да осигурят максимална защита от влага. Време е за подмяна на керамидите. Ние предлагаме богат избор от керамиди и гарантираме качествена подмяна, която ще подобри външния вид и функционалността на вашия покрив. Петров Билдинг 9.4 дава 10 години гаранция, качество и коректност. Всички цени са по договаряне и зависят от състоянието на вашия покрив, неговата площ, както и от избраните строителни материали. За оглед и оферта можете да ни се обадите още сега на телефон 0886906680. Нека заедно създадем здрав и сигурен покрив за вашия дом.